Чакаме още хора да се съберат. Искам да ви помоля тези, които вече ме слушат, да напишат коментари дали се чувам добре, дали се виждат добре. И също така, ако имате някакви въпроси относно темата на сегашното видео и относно продуктите, моля да ни пишете в коментари. Ние винаги с радост ще ви отговорим. Също така искам да кажа, че както винаги след това лайв видео ще имаме томбола. Накрая ще има 3 въпроса, които се основават на информацията, която ще получите в това видео. Отговоряйки на тези въпроси в коментари под видеото, ще участвате в томбола, която ще има 3 яки награди. Тези 3 награди са от новите продукти, които ще ги презентирам в видеото. Първата награда са двата цвята Cat Shine. Те се предлагат в 7 мл опаковка. Серията Cat Shine за сега е само в 2 цвята. Това е сребрен и златен цвят. Втората награда ще е комплект Здравейте всички! Аз съм Виктория и съм Здравейте всички! Аз съм Виктория и съм представител на марката Cody Professional България. Темата на днешното видео е новите продукти, които са се появили в марката Cody Professional и които започвахме вече да ги предлагаме. Докато чакаме още хора да се съберат, искам да ви помоля тези, които вече ме слушат, да напишат коментари дали се чувам добре, дали се виждат добре. И също така, ако имате някакви въпроси относно темата на сегашното видео и относно продуктите, моля да ни пишете в коментари. Ние винаги с радост ще ви отговорим. Също така искам да кажа, че както винаги след това лайв видео ще имаме томбола. Накрая ще има 3 въпроса, които се основават на информацията, която ще получите в това видео. Отговоряйки на тези въпроси в коментари под видеото, ще участвате в томбола, която ще има 3 яки награди. Тези 3 награди са от новите продукти, които ще ги презентирам в видеото. Първата награда са двата цвята Cat Shine. Те се предлагат в 7 мл опаковка. Серията Cat Shine за сега е само в 2 цвята. Това е сребрен и златен цвят. Втората награда ще е комплект Flower Gel. Те се предлагат в 4 цвята. Това е гел, който съдържа сухи цветя вътре. И четвъртата награда ще е 4 гел лака от новата серия Romantic Nude, която ще я презентирам по време на това видео. След малко ще прекъсна видеото малко и ще насоча камерата надолу, за да можете да видите цветовете и гела на живо. Но преди това
Искам също така да ви покажа и някои други нови продукти, които са се появили от сфера на цветовете. Ще имаме нови комплекти, еднократни, за почистване на ногтната плочка. Тези еднократни комплекти са много удобни, защото съдържат една малка пиличка, грид 120 на 120, съдържат една малка буфер пиличка и една дървена пръчица. С тази буфер пиличка тя може да се каже, че ми е любима, защото много лесно се хваща и много лесно се почиства ногтите с нея. Също така, примерно, аз обичам да я давам в подарък на клиенти, на които съм им правила маникюр с матово покритие, защото за матовото покритие трябва да се грижа, дори и вкъщи. То е много попива всяко едно нещо и много често може да се замърси от фондютен на обикновеното нещо. Затова е добре веднъж на 3 дена или когато трябва клиента да ползва блок пиличката, да изчисти мата отгоре и да мине с Nail Fresher примерно или с спирт, за да го почисти. Това е за комплекта. Също така ще предлагаме по-отделно в комплекти 50 броя малки буфер пилички, 50 броя малки пилички за тези професионалисти, които обичат да използват еднократни консумативи за всеки един клиент. Второто нещо ново, което се появи, това е вече познатата и от всички любима линт база. Не виждам сега на масата. Само една секунда. Ето, намерих. Линт база вече ще се предлага и в разфасовка 7 мл, което е много удобно за тези, които искат да я имат като втори вариант за всеки случай, ако идва нов клиент с увредена ногтна плочка, да използва линт база или просто да пробва този продукт. Винаги майсторите искат да купят най-малката разфасовка, за да пробват продукта. Така, ще имаме и масло за кутикула лимон в разфасовка 30 мл. Тази разфасовка е много удобна заради капкомера, който осигурява много така безопасно нанасене върху ногтната плочка. Без да е нужно да пипаме всеки един нокът на всеки един клиент с апликатор. Така. Това са всъщност тези комплекти, за които говорих, по 50 еднократни пилички в комплекта. Също така искам да ви покажа едно много красиво нещо, което сме подготвили за Коледа. Това са малки коледни комплектчета, които ще се опаковат в такива несесерчета от Coty Professional. Тези комплекти ще съдържат една база 7 мл и цялата серия 2 гел лака, един топ и 2 гел боички, серията Sparkle, която беше всъщност създадена специално за коледни празници. Така, ще имаме също така и нови лепенки, слайдери от Coty Professional. Те са много яки, много са лесни, защото вече много малко от майстори, които имат време да рисуват и да правят някакви декорации на клиентите. За тези от вас, които не обичат да рисуват или не умеят да рисуват, лепенките са всъщност един много красив и удобен вариант. Така, също така от нови продукти
ще предлагаме нови четки за прах. Сега ще я разопаковам. Много ги чакахме, защото тези са много удобни. Те ще се предлагат на много достъпни цени. Даже могат да се използват от маникюристките като еднократен консуматив. Много е удобно в тази четка, че тя може да се постави на ръката и така. И докато работите, просто така да почиствате ногтната плочка. Така, също така ще предлагаме лепило за камъни. И това лепило е един вид гел. То се изпича във фурничка. Нанася се една капка върху ногтя, поставя се камъка или някаква друга твърда декорация и се изпича в фурничка, комбинирана 30 секунди или в UV фурничка 2 минути. То затвърдява и после няма мърдане. Много удобно нещо. Много от професионалисти, които се занимават с друга художествена дейност, могат да използват това лепило всъщност и за други декорации, сувенири, които правят. Така, мисля, че това са всъщност едни от най-важните нови неща, които сме получили. И сега ще спра за малко камерата, за да мога да я насоча надолу, за да мога да ви покажа колекцията Cat Shine и другите нови цветове. Така. Сега ще настроя малко камерата, за да видите по-добре. Моля да пишете в коментари дали се вижда добре. Първото, което ще ви покажа са цветовете от колекцията Cat Shine. Това са два цвята, сребрен и златен. Аз вече съм нанесла черна база, един слой, върху изкуствения ногът. Този цвят съдържа много наситен брокат. Изглежда много яко. Така. Сега малко ще приближа камерата. Така. Така изглежда. И сега с магнита може да се остави и така. Може всъщност да се поиграем с този ефект. Така изглежда още по-тъмно. Можем да го поставим в края. Можем да пробваме и с два магнита.
вече се получи нещо по-интересно. Ето. Сега го слагам в фурничка за 30 секунди. Докато се пече единия гелак, аз ще ви покажа втория. Така. Само ще затворя първия. Сега ще ви покажа златния Head Shine. Ще пробваме различни начини за поставяне на магнита, за да видите какво точно може да се получи. Така съм взела много на четката и сега избърсах. Всъщност тези лакове от Head Shine колекцията могат да се нанесат върху всякакъв цвят. Те са на прозрачен фон и ако дори да се нанесат върху един светло-розов цвят или бял цвят, те все пак ще блестят и все пак магнитният ефект ще се прояви и даже ще стане много интересно. Така. Ето така изглежда нанесен. Сега ще поставям примерно магнита отгоре. Да видя какво става. Ето. Получи се една линия. Така. Сега ще го поставям в долния край. И както виждате, ефекта отива към горния край. Частиците. Също става много интересно. Така. Сега ще поставям два магнита, за да получа същата заоблена линия. Така. Така. Ето какво се е получило. Мушкам го във фурничка за 30 секунди. Така. Сега ще нанеса топ без лепкав слой върху Head Shine номер 1. Ето какво се е получило тук. И тук ще нанеса топа и ще ви ги покажа и двата цвята. Първия вече е готов. И ето
Ето го и втория. Имат изключителен блясък. Върху тях може да се рисува, да се използва стемпинг техниката и да се получат много, много яки дизайни. Пак казвам, изглежда така върху черен цвят тъмен. Сега ще се постарая да приближа още малко камерата, да ги видите по-отблизо. Добре, тя е на максимум всъщност. Така. Ето ги. Така. Сега са в фокуса. Ето. Това се е получило. Това е за Cat Shine лаковете. Тези два цвята, пак повтарям, някой може да ги получи в подарък след томболата ни. Така че коментирайте, отговаряйте на въпроси, които ще ги пишем в поста. И напълно възможно да ги получите съвсем безплатно. Така. Следващото нещо, което искам да ви покажа, това са геловете, които съдържат сухи цветя вътре. Така. Ето го. Flower гел. Така. Сега ще го отворя. Аз вече съм го отворила. Искам да ви го покажа. Съдържа много, много сухи цветенца вътре и от този гел има 4 цвята. Всъщност по консистенция той е нещо средно, повече ми прилича на каучуковата основа или на един течен гел. Могат да се използват тези гелове самостоятелно върху цветен гел лак или просто върху база. Или даже да се използват като гел, примерно в оформянето на свободния край на ногтната плочка. Много модерно стана такъв вид вграден френски, когато се прави ногтното легло с някакъв цветен гел или цветен акригел и после свободния край се оформя с прозрачен гел. Ето този гел с цветя, мисля, че с него много яки такива вградени френски биха се получили. Така. Това е всъщност първият цвят. Аз вече съм си приготвила изкуствени ногти с цветен гел лак. Нанесох 60 CN върху изкуствения нокът в случая и сега ще нанеса върху него цветенцата. Идеята ми е все пак да го нанеса максимално тънко. Но виждам, че накрая ще трябва да го изравня леко. Сега ще го пусна да се пече във фурничката. При желание може да се нанесе и още един слой и да се добавят още цветенца.
Стори ми се, че има едни балончета, но това не са балончета, всъщност са частици от тези сухи цветя. Така, пускам го да се пече. Това беше гела номер 1. Само ще си изтрия четката и ще ви покажа другия гел. Така. Това е номер 2. Номер 2 идва вътре с бели цветя. Ето. Само да уточня, аз не съм изтривала лепкавия слой отгоре на цвета, който нанесох. Направо върху лепкавия слой на цвета нанасям гела. Цветенцата са мънички и са много нежни. Според мен много красиво биха стояли при направата на вграден френски. Ще добавя още малко цветя. Вие можете да ги местите цветенцата така както го виждате. Тук няма как да се получи, за съжаление, идеално гладко покритие, защото все пак гела има частици и при това достатъчно едри, тези сухи цветя. Така че накрая просто ще го изравним с топа. Ето. Пускам го в формичката да се пече. Това беше цвят номер 2. Сега ще ви покажа номер 3. Така. Номер 3 има розови цветенца вътре. Ето ги. Така. Много са нежни. Избрала съм 60 CN, защото ми се стори такъв един универсален цвят, върху който ще може да изпъкне както розовите сухи цветя, така и белите, така и зелените, които ги показах до сега.
Пускам го в фурничка. Така. Изтривам четката. И сега ще ви покажа четвъртия цвят. Така. Той е с сини сухи цветя. Така. Много ще ми е приятно да чуя какъв от тези ви харесва на вас най-много. Синичкия има и някои по-едри частици. Самия гел има лек цвят, лек син цвят. Което означава, че ако го нанесете върху бял, белият ви цвят ще стане син. Нанесвам го максимално равномерно. Както виждате, от цвета, който беше върху изкуствения нокът, не остана и следа. Той малко се отцвети в син. Пускам го в да се изпече. Така. Сега изваждам първия цвят и ще нанеса то без лепкав слой. Ще се опитам леко да увелича светлината. За да се вижда по-добре. Малко по-малко светлина. Така. Така, добре. И сега нанасям топа.
Както бях казала, на самия гел, заради това, че съдържа сухи цветя, няма как да се нанесе абсолютно равномерно. Затова изравнявам леко повърхността с топа. И мушкам във фурничка. Тук се залепиха малко. Така. Това е вторият цвят, който е с бели сухи цветя. Проверявам дали самия гел има лепкав слой. Има лепкав слой, да. Той е съвсем лек, но го има. Подготвих тук 4 цвята от Flower Gel, просто за да ги видите. Ще се опитам да приближа сега камерата. Така, да. Значи номер 1 съдържа зелени сухи цветя, номер 2 съдържа бели сухи цветя върху прозрачна основа и номер 3 розови, също върху прозрачна основа, която има съвсем лек розовеещ оттенък. И номер 4 съдържа, аз бих казала, че това са цветя, които са цвят аквамарин, а вече самия гел е отцветен в леко син цвят. Това са те. Сега ще ви покажа колекцията Romantic Nude. Колекцията Romantic Nude съдържа 12 сега ще оправя камерата. Тя съдържа 12 цвята. Които са полупрозрачни. И някъде ми се загуби 7. Да, тук е. 12 цвята, които са полупрозрачни и общо взето изравняват се и
полупокриват ногтната плочка от втори слой. Така. Сега ще ви ги покажа. Аз вече съм нанесла върху изкуствения нокът един слой цвят, защото иначе много дълго ще ви показвам всички 12 цветове и няма да се включим в отделеното време. Така, опитвам се да намеря фокуса. Намеря го. Сега ще ви покажа цвят номер 1. Да. Просто първия слой, който нанесох, го нанесох максимално тънко. Този цвят се нарича Версайска роза. Вдъхновен е от замъците на Версай. Много лек и въздушен цвят. Ето. Ето. Пускам го в фурничката за 30 секунди. Или ако фурничката ви е UV, за 2 минути. Пристъпвам към цвят номер 2. Пак полупрозрачен оттенък. Тези цветове са добре дошли за тези от вашите клиенти, които обичат по-естествени класически цветове или примерно, които имат някакъв дрес-код на работата си и не могат да си позволят по-скрящи или по-тъмни цветове. Така. Цвят номер 2. Пудрена орхидея. Сега цвят номер 3. Всички цветове от тази колекция са много нежни. Цвят номер 3 се нарича розова перла. Сега в тази светлина може би ви се струва, че те повече бият към бежово, отколкото към розово. Обаче на жива светлина те действително отговарят на наименованията си. Цвят номер 4. Този цвят е нещо средно между бяло и крем брюле.
Цвят номер 4. Нарича се сладоледен крем. Цвят номер 5. Моля ви, пишете в коментар дали се вижда добре, дали не чувате. Искам да кажа, че цвят номер 5 ми се струва леко по-пигментиран, отколкото останалите цветове. Той все пак е полупрозрачен, все пак е един от така наричани естествени цветове, но ми се струва леко по-пигментиран и по-гъст. Това е цвят номер 5, сметанов сладолед. Те всички имат много вкусни имена. Пристъпваме към цвят номер 6. Аз вече го нанесох в един слой. Ще пробвам да приближа леко камерата. Да видя дали няма... Да, така мисля, че е по-добре. Този цвят отива по-към млечно бяло. Това е цвят номер 6, крем ванилия. Цвят номер 7. Опитвам се да хвана фокуса. Така. Добре. Цвят номер 7. Този цвят също ми се струва леко по-покривен, отколкото останалите цветове, които ги показах. Имам предвид цветовете от 1 до 5. Добре. Това е цвят номер 7, розов божур. Цвят номер 8,
Както казах вече и в други лайв видеа, които съм правила, не се притеснявайте. Ако виждате, че след първия слой остават четки, те се разтварят в фурничката и вече след втория слой изобщо няма нищо такова да се вижда. Цветът се изравнява общо взето. Това е цвят номер 8. Пастелен розово-бежов. Цвят номер 9. Всички тези цветове ще подхождат за френски, за дизайн с темпинг и бяла гел боичка. Също така като фон за матово покритие. Това ще стои много яко. Това е цвят номер 9, кварцово-розово. Мушкам го във фурничката. Цвят номер 10. Цвят номер 10, разтопена целувка. Цвят номер 11. Това е цвят номер 11. Царска хортензия. И последният цвят номер 12. Искам също така да ви напомня, че имаме и една друга колекция с полупрозрачни цветове. Wedding Collection. Разликата между Wedding Collection и Romantic Nude е в това, че Wedding Collection там всички цветове съдържат седев и са по бляскави един вид. Аз мисля, че току-що се намерих фаворита в колекцията Romantic Nude.
Цветът номер 12 е просто уникален. Има лек розовеещ оттенък. Нещо като млечно розово. Съвсем леко и финно. Така. Това е цвят номер 12. Така. Въздушно парфе. Мушкам го в фурничката. Така. Това е за всички 12 цвята. Сега съвсем набързо ще нанеса топ върху всички цветове и ще ви ги покажа накрая още веднъж всички. Като изцяло мисля, че с тази колекция, която съдържа 12 цвята, сме удовлетворили най-капризните клиенти, които все търсят нещо естествено, но имат си претенции относно цветове, което е съвсем нормално. Тук вече има голям избор. В тази колекция изцяло полупрозрачни цветове, така че всеки може да си намери за себе си нещо, което да му допадне. Пак ще напомня, че в края на това видео, в поста, който ще е към това видео, ще разиграем една томбола. Ще има 3 въпроса, отговаряйки на които вие автоматично ще участвате в нашата томбола с награди. Едната от наградите са 4 Flower Gels, 4 гела с сухи цветя. Втората награда са 2 гел лака от колекцията Cat Shine. И третата награда са 4 цвята от колекцията Romantic Nude по вашия избор. Ние леко се задържахме с това лайв видео, просто защото има много нови цветове. Моля също така за обратна връзка. Вече разбрахте, че любимия ми цвят от тази колекция е номер 12. Интересно ми е какъв цвят ще допадне най-много на вас. Моля да пишете в коментари какъв цвят бихте си сложили от тази колекция. И също така, какъв цвят мислите, че най-много би се харесал от вашите клиенти?
Също така, искам да ви помоля, ако искате някакво лайв видео за нещо конкретно, било то въпрос, обяснение на нещо, на някаква техника, моля ви да ни напишете в коментар. Това е винаги много полезна информация за нас, за да знаем какво ви е интересно, съответно, за да можем да отговаряме по същество на това, което ви е най-интересно. Остана само два цвята да ги покрия с топ и сме готови. Почти сме готови. Сега ще подреда изкуствените ногти. Номер 2, 3. Номер 3, номер 4 и номер 5. 6 и номер 7. Номер 8. Това са 12 цвята от колекцията Romantic Nude. Всички са много красиви. И на това на тази нота завършваме нашето днешно видео. Надявам се, че ви е харесало. Моля ви да пишете в коментари какви нови теми бихте искали да развием в лайв видеа и какви неща ви интересуват, за да можем да бъдем максимално полезни. Благодаря ви, че сте били с нас. Пожелавам ви успех и много красиви маникюри. Довиждане!